сме се събрали да говорим по много важна и актуална тема за нас. Днес сме с колегата Пламен Илиев, който е Automotive Manager в Omnicar BG и е с дългогодишен опит в нашия бранш. Здравей, Пламене, представи се накратко за себе си. Здравей! Казвам се Пламен Илиев. Повече от 25 години работя в автомобилния бранш, като последните 17 години работя в Omnicar BG, носител и официален представител на марката Mobil за България, като Automotive Manager. Пламене, голяма част от нашия бизнес е свързан с товарните автомобили. Ще ни представиш ли какви са перспективите му? По проучване на ExxonMobil, търсенето на енергия за транспортния сектор към 2050 година ще бъде с 30% по-голямо. Което, изразено в цифри, дневното производство на петрол ще бъде около 50 милиона барела. Петрола като източник на енергия получава достойно развитие в времето напред, като разбира се ще се развиват и останалите източници на енергия, като биогаз, хидроген, електрификация, природен газ и други източници. Но петролът ще остане определящ като източник на енергия. В индустрията, по принцип, електрификацията се развива по-бавно. Електрификацията се развива с по-бързи темпове в товарния и в пътническия транспорт. Това са като цяло тенденциите, които ни очакват. А какво ще ни кажеш за серията Mobil Delvac? Бранда Mobil Delvac съществува почти 100 години. Създаден е в далечната 1925 година и след 2 години ще чества 100 години от неговото създаване. Какво значи Delvac? Delvac е абревиатура на Diesel Engine Oil Vacuum Company. В своето развитие от 25-та година той е претърпял доста развитие в посока подобряване производителността на машините и техниката и също така намаляване износването на двигателите. След близо 100 години на пазара, ExxonMobil въвежда нова архитектура на бранда Mobil Delvac. Какви ще са ползите за бизнеса спрямо тази промяна? Новите тенденции за развитие предполагат и нов подход, което значи, това е основната причина, поради която ExxonMobil налага нова архитектура на бранда Delvac на пазара. Защо я налага? Старата архитектура на бранда е доста сложна, трудна е за разбиране, няма диференциация между отделните продукти и така не носи посланието на марката. Докато новата архитектура, тя е много последователна, иерархична е, наименованието на продукта насочва сферата, в която той може да се използва. Това са основно причините, поради които ExxonMobil налага новата архитектура на бранда Mobil Delvac. Каква е структурата на новата архитектура на серията Mobil Delvac? В новата структура се създават 3 подгрупи. Това е Mobil Delvac Ultra, Mobil Delvac Modern и Mobil Delvac Legend. И ако трябва да се спреме между отделните групи, които са отделните подгрупи, какво представлява Mobil Delvac Ultra? Mobil Delvac Ultra е масло, което е произведено по най-съвременни технологии. Къде се прилага? Прилага се в ново оборудване. И какво се очаква от това масло? От това масло се очаква то да повиши производителността на оборудването и същевременно да подобри износоустойчивостта на двигателя и на всички възли и механизми, които се смазват. Втората категория, това е Mobil Delvac Modern. Това е масло, което се произвежда при последни съвременни технологии на производство, като
Предназначението на това масло е за по-старо оборудване. Оборудване, което е закупено в последните 10 години. Какво се очаква от това масло? От това масло се очаква да подобри производителността на оборудването и да запази и да съхрани износоустойчивостта на двигателите. Третата група, това е Mobil Delvac Legend. Масло произведено по съвременна технология и е предназначено за по-стари автомобили, за по-стари транспортни средства и оборудване, закупено преди повече от 10 години, като в своите характеристики то също дава добра защита на двигателя и защитава силата на марката. Пламен, не можеш ли да обобщиш какво е общото и какво е различното в старата и новата архитектура на серията Mobil Delvac? Общото, че и при старата и при новата продуктите са произведени по една и съща формула. Опаковките са еднакви, разбира се, цените също са еднакви. И отговарят на изискванията на ОЕМ производителите. Различното в новата архитектура, между новата и старата архитектура е, че при новата архитектура ясно се формулира обещанието на марката. А обещанието на марката е повишаване на производителността на оборудването и износоустойчивостта на двигателите. Също така, различното е, че при новата архитектура има диференциране на марките. Диференциране, което дава възможност по наименованието на продукта да определиш и къде той може да се използва. Какво приложение може да му се намери. Ако нашите клиенти имат нужда от помощ, могат ли да разчитат на специалисти от Omnicar BG? Да. Omnicar BG има силен екип от професионалисти в областта на технически и търговски специалисти, на които може да се разчита и по всяко време може да отправяте въпроси към тях по отношение на вашия бизнес и необходимостта от използване на маслата Mobil. Имаме изградени екипи в 3 града – Пловдив, София и Варна, така че може да разчитате на тях във всяка една област, касаеща приложението на маслата Mobil във вашия бизнес. Пламене, благодаря ти за ползотворната и интересна тема. Екипът ни е на разположение и може да се консултирате с тях. Ще се радваме да ви предложим точните решения за вашия бизнес. Благодаря ти. Моля, надявам се. Темата е била интересна за всички. Тя е нова и актуална. Благодаря за вниманието. Съвсем скоро очаквайте още нови интересни теми.